нямал шанс. Удари гредата и топката ни премина гол линията. И ти се случва често да изпускаш точно такива положения? Еми да, но явно и на мен не се случи. Една от основните теми, които се коментира най-вече от ръководните фактори на Левски, са действията. Те казаха, че буквално не сте бил грабен. Не си ти как видят от неговите обсъждания? Аз ще се радвам, ако така съдиите ми свидетелно. Всяко днес към не говоря за другите обсъждания, мога да говоря за моите ситуации. Пред в тяхна полза, всеки път бяхме нападател, когато скочи с нашите граждани. Съдаваше полза за Левски. Когато Хиргов и Александров бяха на гърба, нямаше фаво за мен. Така че не искам повече да бъдем съдисти. Посилен ли е Локомотив в тази година? Не, не мисля, че е по-силен. Това много плани от тръка. Ще опитаме да играем матч на матч, където мога да вземем и точка ще взимем. Но наистина 5 човека основно напуснаха така водещи футболисти. И вече с повече млади от тръка. Ще се опитаме, казах и на вашите колеги, че ще се опитаме да вземем първата щица. Но и да не стане, и втората играе в футбол. Така че нямаме някакви фикс идеи и така някакво напрежение върху нас. Има ли си Локомотив за този? Е, ще видим накрая сте 30 и колкото е, ако сме заслужили, ще бъдем. Ако не, ще играем долу и така. Няма нищо да свърши света. Всички са за тая първа щица и ние нямаме чак толкова. И ако се получи, получи. Ако не, ще играем долу. Там и там играе футбол. Говорили ли са от резултата? Не. Положението, което изпуснах, накрая не. Но ако нямах това положение накрая, може би щях да съм доволен. Но с това положение не съм доволен. Можехме да вземем победата. Наистина да изложим Левски, не да ги надигнем, но да ги изложим накрая с едно такова попадение. За жалост, топката, гредата и голината излезна. Голямо разминаване между нашите момента и това голината, които смятам, че се видни ръката. Да, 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 да. Всеки си има право на мнение, може да коментирам хората от Левски. Те си имат тяхното мнение и виждане.